този човек се знае вече с благодарение на теб? Не само благодарение на мен, но аз просто се постарах да събера материалите за нея, които витаеха в публичното пространство, които бяха публикувани в някои издания или дори да надникна в спомените на най-близките й. Познавах се лично с нея и понеже ти, Рени, каза, знае се, слабо се знае. Слава Сиврюкова слабо е известна, но де-факто тя от 20 години вече не е между нас и точно наскоро на 10 април се навършиха 20 години от нейната кончина. Но за тази велика българка, като способности, като Божи дар, аз събрах материали в 5 книги и последната книга, свързана с всичко най-добро. Не е последната, не е последната. Ти позна, че ще има и друга. И друга ще се прави. А пък в момента пишеш и за друг светец и така нататък за наша България. Това ще го споменим в по-нататък. Но сега... Значи ние казваме светци, но те не са канонизирани светци. Да, но за нас е светци, защото ние с тези хора даваме надеждата, любовта, вярата и още повече, че даваме на хората духовното развитие на нашата нация, което в момента се загубва, миличък, изтрива се, погубва се душата на нашия народ. Светци, ако се върнем на темата, Ванга наричаше Слава Сиврюкова света слава. Света слава, да, точно така. И никой друг не е нарекал света, а може би ние, които я знаехме, я носим в сърцето си като един свят човек, благословен свише, с действително божествена дарба, да прониква в миналото, да разкъсва завесите, които ни отделят от бъдещето, да разкрива много от световните тайни. Това беше Слава Сиврюкова. За нея направихме и един филм, който е пълнометражен, който след малко... кратко, защото е много дълъг, това е час и половина. Да. Това, което отличава от всички останали хора с Божи дар, това е, че тя работеше в областта на ядрената физика. Тя работеше с доцент Иво Лозенски, който ще видим след малко във филма. Тя работеше с професор Антон Антонов, също бележит голям български ядрен физик. И нейните признания се явиха както при живе, така и особено много посмъртно, защото все повече от нейните виждания и за атома, и за някои световни събития се сбъдват. Дори неща, които съм публикувал в книги от преди 3-4 години, вече са факти. Дори тя предсказа кризата, която сега ни тресе, а това са предсказания от преди 30 години. Тя предсказа изхода от тази криза, така че след 2-3 години трябва да... ли е? Да, това е публикувано преди да се състоят. А сега има ли ги в книгите, които... Да. Добре, чудесно ще бъде. Може ли да покажем на нашите зрители новата книга, която... Да, новата книга е Прорицания. Де-факто в нея са събрани най-ценните неща, които са свързани с изследванията на Слава Сиврюкова и в областта на науката, и в областта на духовното, и в историята, и в изкуството. И в науката, както казахме, да. Това е жената, която разгада феноменалната усмивка на Мона Лиза, на Джокондата. Жената, която виждаше Нострадамус, как е изглеждал, как е работил, какъв е неговия стил на работа и как той прониква във времето и в пространството. Така че една безкрайно вълнуваща като способности и изненадваща като пробиви в пространството със своите постижения. Извинявай, Христо, аз искам да те помоля, дали имаш готовност нещо да прочетеш от книгата, защото знам, че ще има много голям интерес към книгата. И къде може да се намери тази книга? Книгата може да се намери в книжния пазар, има е навсякъде. Би трябвало да има, ако не е свършила, защото непрекъснато се обаждат, че не е така, особено в по-малките градове от България, ми звънят, тъй като аз имам обичая на гърба на всяка една книга да си оставям телефоните.
Така че по принцип това, който се интересува, дори на площад Славейко в София може Чудесно. да я Чудесно. види. Моля те, прочети каквото и да е нещо от книгата. Така дойде, за да те помоля. Ами, Аз не случайно. да. Ето, тук е Мона Лиза, да? Да. Хайде от тук да започнем. Случайно няма, Не е между хубаво другото. един автор да чете себе си, Нищо, хубаво е моля те. читателите Да, да така се е, връщат но към аз него. искам. Просто искам нещо, което да е... Добре. Прототипът на Мона Лиза, според пророчицата, е срещната по пътя от Леонардо да Винчи италианска селенка. И парадокс. Увековечената от него красавица, в кавички, е била с лице и лява ръка, сковани от лека пареза. Парализа на лявата ръка и лявата страна на Но е устните. направено толкова хубаво, че просто нищо не личи на самият образ. За Леля Слава прототипа, жената, която е стояла пред Леонардо, не е красавица. Но той е изумен от това, че една жена с полускована лява ръка и леко изкривени устни вляво може да кара кон, да язди. Имаме 10 минути до реклама, което ми казаха. Мога ли да те прекъсна, защото няма да ни стигне времето, да пуснем тези час от... Моля те, Вали, пусни го, ако обичаш. Добре. И след това ще коментираме това, което е. Да? Може би по една случайност, а може би не. Един наш приятел от Варна, Колю, физик, ме насочи към атома. Той каза: Лео, знаете, ти всичко виждаш, да виж този атом как е устроен. И от тук започна един 9-годишен труд върху атома. По психотронен път тя първо определи формата на атома. И тази форма се оказа верна. Това така мен лично много ме окуражи, защото тази форма ние регистрирахме в един труд, полунаучен, полупарапсихологичен, в Агенцията за авторско право през 1982 година. В 1985 година намерих в едно американско списание микроснимка на силициев кристал, релеф на силициев кристал, където се виждат отделните атоми точно със същата форма. Разбира се, част от тези атоми. И за мен това беше един потресаващ факт, както и за всички около нея, които бяхме. И затова продължихме по психотронен път. Те я питат скоростта. Тя казваше точно цифрите. Да. С каква скорост се върти този атом? Като се разглежда сечението, там какво сцепление има и така нататък. Тя даваше неизвестни до тогава формули, непознати, и по този начин задаваше работа за бъдещи изследователи. И то, може би, не за едно поколение изследователи, а за много хора и за много поколения за напред. Отношението на научните среди беше, така да се каже, разделено на два лагера. Ако защо може да говорим, че има някакво по-специално отношение. То възникна във връзка с нашата книга. Тъй като за да се отпечати тази книга в университетското издателство, трябваше да има две рецензии. Първите две рецензии бяха от видни наши физици от физичния факултет на университета, които бяха направо отрицателни. Другите две рецензии бяха от хора, пак от един беше физик, другият философ, които дадаха положителна рецензия. Просто оцениха този труд на една ясновидка, която може да, все пак да определи точно формата на атома и да се помъчи да види какво има вътре зад тази атомна отбивка. Това е алфа нивото, в което се стремят всички йоги, с много йога техники и практики да влязат в такова ниво, ама не могат. Докато при Леля Слава това беше адекватно, естествено, неманипулируемо състояние на мозъка. Тя, например, силата на мисълта, както тя казваше, можеше да пребивава в космоса и казва: усещам някакви пръски, силни пръски, които ме щипят по лицето.
И вече ако имаше до нея опитен специалист в дадена област, нямаше да я насочи, защото те каза, че аз не познавам, аз виждам. И каквото ме попитат да видя, аз не го виждам. Журналистките, които бяха много щастливи, че са заснели филм за Леля Слава и го бяха излъчили. Един ден идват много разтревожени. Всъщност на 2 пъти съм ги срещнала. Леля Слава и казаха, че ще има голями земетресения и тъй нататък. И тя казва, будалката няма да има, не са бойте. Но понякога и се даваше не на нашия език. Тя възприема на тяхния, примерно Уро говори на друг език. Да. И тя казва, слуша, говори и после казва, дай ми го народния език. Да, точно така. Дай ми го каза народния език. Аз като... И веднага се прехвърля в народния език и започва да говори същото нещо, но народния език вече. Тя видя Никсън на кръглата маса. И така предварително. Идва след 2-3 дена Мария, носи вестник със същата маса, където решава Никсън публикация. Да. Това е по време на Виетнамската военна авантюра. авантюра. Да, тя казваше, ето сега влизам в кабинета на Рейган. И аз го виждам. И аз виждам кой говори. Преди да ни донесат картичките, снимките на тези, а и този, където за изкуството, аз го описвал, какъв е. И когато го донесаха, аз река, ей, то се имал, как се казва, той се обърна и каза, учител, който е казал. Да, това е частица от филма, който е. И знае, че много голям интерес ще има за този филм. И знае, че много хора ще искат да го разпространят, да се види. Знам, че никога не ни стига времето. Виждаш, че... С много любов, близо 3 години срещи с хора, които бяха нейни близки, сподвижници, съратници, нейни родственици. Някои извадиха дневници, документи. Изключително интересен филма. И дава една реална представа. Всъщност това беше Леля Слава накрая на този отказ, който видяхме. Магнетична, магическа, приятна, финна, деликатна, жена. страхотни съвсем обикновена жена. А в същото време каква сила има в нея. Просто се вижда самото и сияене. Началото на филма започва с руските космонавти, които и пишат една картичка с благодарствен адрес. Къде могат да намерите филма? Няма ли да има разпространение за този филм? Още не сме стигнали до разпространението, ясно. Така че има интерес към него. Може би още мъничко ще го пипнем, още малко има някои неща, които трябва да се дообработят. Защото ние имаме много... аз самия записвах Леля Слава при някои от разговорите на касетофон. Лошо качество. Освен това, много малко кадри с нейния образ. Твърде много записи, аудиозаписи. Затова и не винаги има синхрон между това, което тя казва, защото понякога и сме наслагвали нейни думи върху записи по друг повод. Примерно йогата Венцислав Евтимов, един така много благороден човек, даде един свой личен архив, близо 40 минути записи на Слава Севрюкова пред симпозиум по йога, за което специално искам да му благодаря. Доцент Иво Лозенски, който след смъртта на Леля Слава изживя много мъчително нейния край, също даде едно изключително интервю, което е голяма рядкост за него. Той не обича, той отбягва. А доцент Лозенски работи 30 години с нея. И ако трябва на някой след Леля Слава да се поклони човек, това е доцента, който заложи целия си авторитет, своето верою като научен работник на една пророчица и заедно пропътуваха в Берлин, къде ли не по света ходиха да популяризират. Защото знаят, че не можем да продължиме. Наредбата е такава, че трябва да прекъснем, защото имам само 2 минути. Много ми се иска да кажем още нещо. Какво пропуснахме тук за нея да кажем? Много мъничко, кратко. И за тази хубава книга, която си е приготвил. За Леля Слава дух и материя бяха едно и също нещо.
За нея нямаше разлика. Тя казва, виждам духа, както вие виждате материята. Тя проникваше в духовното пространство. И за нея духа също бе изграден от атоми. Но тя казва, това е силно разредена материя. Ще дойде време, когато учените ще създадат апаратура, така че и чрез нея да контактуват със света на отвъдното, с духовете. Тази книга каза, че е подарък за кого? Тази книга е подарък за тебе. Заповядай. Аз я избрасих. Не, аз я бях подготвил предварително. Благодаря ти. Разкошно написано. Но може би няма да може да се види, но ти благодаря от сърце. И знам, че ще продължиме, Христо. Сега аз искам да обявя нещичко за кратко, но искам да обещая, че ще продължиме да говорим за Леля Слава, защото аз мятам, че трябва хората да се запознаят с този човек, защото той наистина е достоен за своето време. За 21 век трябва да се знае за този човек. И само да допълня нещо, извинявай, ако прекъснах нещо, което не успях да кажа, че тя беше не само с голяма божествена дарба, но и изключително извисен морал. Уникален морал. Така че за нея беше важно това, че от средата на този век човечеството навлиза в ерата на духовността. И тя подготвяше за този преход към едни по-финни, по-деликатни междучовешки отношения. Христо, благодаря ти, че беше мой гост тази Времето вечер. никога Няма да ни стигне. Обещай, че ще продължиме. Ако ме поканиш, Разбира се, че ще покана. Благодаря ти. Благодаря ти аз. отново. Уважаеми зрители, във втората част ще се срещнете с Михаела на запис, тъй като много усилени ангажименти. Именно е съумя да дойде за лична, за така пред вас на живо. Така че влизаме в реклама и Михаела е на запис.